На същата географска ширина една друга идея се запътва към първото си стъпало и чака да бъде забелязана от още хора, за да бъде полезна. Разработвам игра за трениране на хората, или това е дигитален тренажор, който хората да могат да използват за малко време, тъй като вече хората имат не толкова много свободно време, за да развиват качества като бързи рефлексии, гъвкаво мислене, отборна игра и интуиция. Видеоигра по-различна от всички видеоигри. Нещо като фитнес. Когато отиваш на фитнес, ти имаш строго определен план, който да следваш по принцип. Имаш строго определен период време. Ние не искаме тази игра да ангажира човек, искаме тя дори да му напомня колко време отнема от деня му. Ние не искаме трениращия да влезне вътре в играта, ние искаме той да влезне вътре в себе си, т.е. самата игра да го насочи към него самия. Трябва да има един период, 10 минути или 15 минути, в който той да развива определени качества, да се прави анализ на тези качества и така той да види какво е развил. Играта на Теодор започва първите си тестове. Налага се използването и на лявата ръка. Не случайно. Залага повече използването на по-слабия крайник на лявата ръка. И за друго е помислил Теодор. Как с играта си да помага на хората без да пречи на природата? Видеоигрите са едни от тези програми, които използват най-много електроенергия, най-вече заради това, че трябва да рендерират, да изобразяват целия свят. Това ние сме поставили тази цел да разработим играта с наш игров двигател. Този игров двигател е така направен, че да използва по-малко електроенергия. Цялата тази идея е още прясна. И Теодор е прясно завършил техническия университет, но продължава да се връща там. Защото там е започнало всичко. Там е подкрепен за първи път от преподавателите и от студентския хъб. Технически университет ми даде не само знания, но и сериозна мотивация да вярвам, че науката в България съществува, може да се развива. Мисля, че това е най-важното на един университет да дава. Тази мотивация, вдъхновение, трябва да търси какво го интересува студента, така че да може да го вдъхнови. Мисля, че това е основната задача на учителя. Играта му не чака, а вече търси следващия трамплин. Европа подкрепя подобни проекти с бъдеще. Над 5 фонда с милиарди евро бюджет инвестират в нови идеи. Теодор инвестира време в своята и може някой ден да получи до 50 000 евро, за да я разработи. Ако я превърне в малък бизнес, може да бъде подкрепен с $500 000 или дори 2,5 милиона евро. И така идеята му да стане не национален, а европейски шампион. Тази игра на големи планове не го плаши. Не го плаши загубата и не търси непременно лична печалба. Но не знам защо много обичаме да се съсредоточаваме само върху това, само върху печалбата. Забравяме идеята, защо изобщо сме започнали да играем. Може да се окаже, че дори ти ако загубиш една партия шах, например, може да се окаже по-полезно за теб. Ако ти възприемеш тази идея, да подобриш себе си, да осъзнаеш, че си загубил и да видиш какво можеш да подобриш. Да подобрят света. Това е желанието на Никола, Сиси и Теодор. И това е съвсем възможно, ако рискуват и вярват, че с всеки следващ ход големият успех е по-близо.